Влади. Аз съм Таня. И днес ще ви разказваме едни Истории. Една история, не. Да, може и две, не знам. Ако се досетя на тази, която я чето. Но сега в Google много беше страшно хора. Знам, че това съществува, но други хора не вярват, че не са видяли. Затова вие решавате дали ще вярвате или не. Да. Ако не вярвате, това си е ваш проблем. Да пали ли? Почваме. Чакай да взема една свеща. Не, готово. Не бе, взема едно. Ето, че тази се е направо. Дай. Бъде ти добре ли си, бе? Сега ще направиш пожар. Не бе, спокойно. Така, хора, да започваме. Сега ще ви покажем нещо масичко от картон. Да, това е. Те са 3 свещи. Да. Хора, сега Влади започва. Здравейте, хора! Отново ви казваме. Тази история е свързвана с баба с звезда. Да, баба Звездара. Тя... Таня, стига вече. Престани добре на мен. Гледай просто в камерата. Тази история започва през 2011 година, които две момичета искали да се разходят. Това се случва 11 вечерта. Избягали от техният хотел, защото те бяха с госпожите си на море, избягали от хотела. Те избягали от хотела точно от 12. 12:30 бяха на плажът, докато не видяли стара жена, която правила така с фула. И с носия, бе? Да, с носия там нещо. И те казали, пак ли е поредният човек? Те я снимали. Да. Те я снимали и я показали в социалните мрежи. На другия ден беше забелязана. Първото, тя беше забелязана в Русия, на един плаж. Второто нещо беше за втория път, друг клип, беше забелязана от Германия. Третият клип беше ужасяващ от Китай. Да, Китай. Аз гледах видеото допреди малко едно момче как... може да ви оставим долу линк за момчето, което... Гледай в камерата. Момчето, което така, нали... Я снимал с телефона си. Тя се обърна и почва да го гони. Да, то много гонене. Той чакал рейса и така преминало от сега, от 2011 година до 2024 година. Има срещания по нея. Сега втората история моя. Монахинята, която е в България само. Различни хора я снимаха от Шумен в България. Да, в Шумен, в Плевен, Нова Загора, Врачеш, София, всичките села и градове, извинявам се. И сега е Таня. Сега, хора, ще ви разкажа историята на баба Звездара. Аз ще да разказах. Не, има и друго. Сега, тя живее в едно село. Обикновена жена на 20 години. И тя се влюбва в един мъж. И той си имал друга жена. И тя не знаела. Той просто я използва заради парите. И тя е разбрала, че той има друга жена. И започнала да го ръга. И тя го ръгала. Тя го разръгала, хора. Отидала и при неговата... Не лъжи. И така се е превърнала в баба Звездара. И не трябва да я снимате, не трябва да я попирате нейния танц. И да напишете долу в коментарите извинение за баба Звездара. Никога не го правете. И сега има още една история. Може ли да разкажа? Тя на следващите 2 години нарочила тази жена, бившата на нейния мъж, който изреверявал, я нарочил, тя я наръчкал и така се превърнала в там, на
Не Дили Дили Дом, ами и другата. Как беше името, Таня? Нейната сестра. Не. Она жена в ваната пълна с кръв. Не Баба Грани. Не знам как е името, но... Забравих сестра, сестра, май се казваше нещо с Руго. Руго, да, нещо така беше. И това е много, например, крипи, да, за мене. Крипи паста. Затова хора никога не го последвайте ни и ударете камбанката за още видеа, да. Това беше у нас. Чао!